Здравейте, дами и господа! Аз съм Ники Кънчев, а вие гледате на живо по нова телевизия Пари на мига. Най-народната игра у нас и има защо. В Пари на мига цари абсолютна демокрация и всеки може да се докосне до щастието, което раздаваме всеки ден. Например, дневната ни печалба. Тя стартира от 10 000 лева и достига невероятните 30 000 лева. Подобни суми се раздават само в Пари на мига. Но това не е края, дори е само началото. Имаме още цели 260 дневни моментни печалби, които варират между 100 лева и 10 000 лева. Освен всичко това, неделните ни печалби са двойни. Това означава, че човекът, който ще изтеглим днес, понеделник, ще грабне сума в двойни размери. Може да е 20, 40, а защо не и 60 хиляди. И за играча с най-много натрупани точки през седмицата също има специална печалба. Тя е 21 000 лева винаги. Днес също ще научим неговото име. За капак на всичко сме приготвили най-вкусното – месечният джакпот. В момента той е над цели 66 000 лева и ще расте до 30 юни. Участието в Пари на мига не изисква никакви усилия. Всичко това става с един празен СМС на номер 181. Така се регистрирате. После остава да отговорите правилно на поне един въпрос. В Пари на мига могат да участват абонати на всички мобилни оператори. Сега за мен е истинско удоволствие да поканя в прекрасното ни студио Иванина Апостолова от Поморие. Вчера тя спечели 10 000 лева, а сега ще натисне бутона на късмета, за да видим номера на победителя с двойна печалба в Пари на мига днес. Давай! 20 000 лева! Благодарение на теб. 0885 59 41 и още нещо. И така, сега Иванина, заповядай тук, за да си вземеш и своето куфърче, в което се намират твоите 10 000 лева. Честито! Първо обаче, вчера стана малко така екшен, когато ти ни отговори, че не си участвал в Пари на мига. Ние те търсим, пък ти не си участвал. Какво стана? Бях се притеснила и не очаквах точно аз да спечеля. Вече печелиш. Какво ще направиш с твоите 10 000 лева? Ще инвестирах в моето образование. Какво учиш? Уча пиар в Бургаски свободен университет. Добре. Пожелай нещо на участниците в Пари на мига. Пожелай ми моя късмет, за да те печелят по-големи награди. Добре. Ето дойде и момента, в който аз ще обявя името на нашия седмичен шампион. Това е Анелия Димитрова от София. Тя е човекът натрупал най-много точки през миналата седмица. Утре Анелия ще дойде в студиото на Пари на мига, за да получи лично печалбата си от цели 21 000 лева за това, че е най-активна през седмицата. А сега ще изредя и почетния списък на хората, спечелили дневни печалби в Пари на мига вчера. Антон Петков от Пловдив, Елена Черпокова от София, Иван Динов от София, Богдана Карабурова от София, Татяна Манева от град Лозница, Сашо Захариев от София, Мариела Димитрова от село Войводово, Стела Цонкова от Бургас, Георги Георгиев от Варна, Тензиле Хасанова от Омуртак, Михаил Зяпков от Пловдив, Неджми Кисьов от град Сърница, Анелия Димитрова от София, Красимира Сеизова от Плевен, Никола Маринов от Бургас, Иван Касабов от Ямбол и Николай Табаков от село Съдиево и да добавим накрая Величка Красимирова от село Душево. Виждаш какво става? Цяла България печели в Пари на мига. Този списък става все по-дълъг и има неща, които свързват хората в него и това са страхотните печалби и ключът към тях. А този ключ е 181. Сега е време да се свържем с днешният ни победител, който ти, скъпа, изтегли с 20 000 лева. Здравейте, аз съм Ники Кънчев и извини от предаването Пари на мига. Моля, представете ни се. Ало? Чувам някакъв странен сигнал, като все едно включена аларма на кола. Здравейте! Ало? И така, дами и господа, явно имаме технически проблем. По регламент, ако не успеем да осъществим телефонна връзка в 3 последователни позвънявания в рамките на 5 минути, печалбата ще бъде спечелена от някой от изтеглените от нас допълнителни играчи. Чао, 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 чао. Успехи на теб пак в пиара. Рете на...